Umre, to se trka. Pane, ima skoro svrš. Umre, jeden. Jehe, na kršu se kato, jehe. Bravo. Taky padne. Umre. Umre jeden. Oči nemá. Ne. A. What? A. Ok. Sva. Na první hry. Piči. Nějaký posunout stánek. Every night in my dreams, I see you, I feel you, and I know you. Go on. Nice car. Nasko. Ej, Nasko. What up? My name is also Nasko. Yeah. Seriously? Your name is Gay. No, seriously. Name is Nasko, really. His name is Gay. Още един. Игра на 4 към 3 в момента. Искам, защото съм на 20 минча, мой първ на 1600. Може ли за малко тихо? Панико само. Зал там бе. Чакай, бич. Нямам каска, аз съм лут. Мане,
още много да играеш. Тик 8-19, така ли? Дали си под мене, да? Аз съм над теб. На едно дърво. На едно дърво. GG Mez. О, най-добрия. От първия път я качи. От първия път качи чупа горе. Над тата хъмпа ще... И сега ще тръгнем, играем и... Ека? Това са, близо тук. Може един? Да. Е там е, да. Излези. Лиза на кажетра. Патрунте в овчар. Мога стрелям. Е, патрунте, бе. Седи, бе. Тихо, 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 че до мен има. Ви взема патрунте. Е, че майче да пава ми. Още ми каската да си къста стрелям. За какво ти е? Има и двайди към вас. С кога? От саут. Саут. Абе, някой фанако ще пред мене. На новойския етър. Ето е един. Два хита то пред тебе, два хита на то пред тебе. Браво. Иди влезна в къща ляво тебе. Жълт. Скрит са малко. Двамата умряха. Един, един във фауча ме. Един червен. Умря. Браво бе. Един умря. Палатките са. Умря един. Не се бий тебе. Тапа, тапа, бийте ги ме, мате. Те са красиво. Иди не умря. Армор, хит, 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 умря. Найс! Браво! Моля, това... Ето, тук, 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 тук. Партина, малко съм, излиз от тази газ, бе! Иззам, иззам, иззам! Това да се хилне. Браво, бе. Отпускам мет. Сайдвам, сайдвам. Thank you.
Thank you.
GG. G, brat. G. G, brother, you can play. G, brother. G. Hey brother! GG, brother. Did you saw that? Surrender, surrender. GG.